Christo Jouws. Центриране на Йов към Еньо Кръстовче. Сега възможност, ето че резултатът е изравнен от Седрик Бардон в 50-та. Вратаря Христо Иванов. Ето още веднъж Еньо Кръстовчев се опита да с едно докосване да стреля. Не се получи и виждате как наистина бе сервирана топката на Седрик Бардон. Никакви проблеми за французите.